Добро утро, приятели! Намирам се на Нека да видим как се казваше. Каваликефта бич в Левкада. Много рано сутрин е, в момента сме септември месец и няма никакви хора все още. Нека ви покажа каква красота с тези скали. Много е красиво. Даже снимах и с дрони. Успях. Треперя малко, вижте. Съвсем малко треперя, но няма проблем. Успях да го върна невредим. Нека да ви разходя. Дрони, мама, след малко ще дойда. Стой там. Аз съм с брат ми, с неговата бъдеща жена и с детенцето им на почивка. В момента те го правят и аз излезнах само да снимам. Ще отида да ги взема и се връщаме може би на този път, защото е много хубав. Има си и шезлонзи. Не са от най-удобните, но ще свършат работа. Посетихме и Каваликефта бич. Много малка ивичка, но много красива. Отдолу, като го гледате, беше много така възхитително, но пък като го снимах с дрона отгоре, си казах, вау, колко е по-красиво, когато се гледа отгоре. Наистина, и водата, и самите скали, уникален пейзаж. Много, много успокояващ. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. I feel so alive. As I reach out to the sky. I found my way. Каваликефта ви го препоръчвам, не се върви много, има си паркинг. Тук паркингзите се плащат навсякъде. Много са скъпи, поне според мен, около 10-15 евро за паркинг. Според мен това са адски много пари, но наистина в Левкада си е малко скъпичко за паркирате. Също така аз реших да се пусна до един друг плаж, който се казва Мегали Петра, който е в близост до Каваликефта и аз го прекусих вървейки. Така, забравих си шапката, обаче се сложих това на челото, защото ме се получава петна. Поне имам това. Цани се опитва да преспи бебето, мама се пече, а пък Леля ви хайманосва. Направих жена без работа, жена без задължения. Така, прекусих го, отидох от другата страна, но честно да ви кажа, повечето плажове тук са еднотипни. Те са огромни ивици, много красиви, но някакси нищо не ги различава. Ако отидете на Милос и ако отидете на Мегали Петра, ще си кажете, това аз не съм ли го виждал вече? Това забелязвам в Левкада, че повечето плажове, тези, които не са супер известните, са еднотипни и няма пясък. Има пясък, но той е с камъчета. Не е направен от мидички и някакси не е много... не е чак толкова приятно. Кое да вземем? Иди с 10 цента. Къде са? Ето касани късмет. Ще вземем за късмет. 10 цента за късмета. Хайде! Слагам го в чантата и тръгваме. Виж колко е удобно слезване. Дали заключи колата? Не знам. Надяваме се да се заключи. Цани, помня да не заключи колата. Не помня дали заключи.
Дай сега да проверим. Какви красиви бански имаш! Дай целувка, Тони! Усмехни се. Тони! Дай на усмивка, Лено! Дай на усмивка! Запътила съм се към един плаж, който се казва Микинос Бич. Ето, може да видите тук на картата. По принцип с кола ми го даваше 6 минути и след това да вървя. Не пише колко време е да вървиш, защото според мен няма път, ами трябва да вървя по планините, по планината надолу. Сега ще видя. По принцип спуснах се по този път, по този стръмен път. Паркирала съм там колата и сега тръгвам. Аз обърках пътя, вървейки, затова сега ще се запътя на другата страна. Я да видим. Да, сега ми го дава тук нагоре да тръгна. Еми тръгвам, какво да правя? То няма път, той е затворен. Ама аз ще пробвам, защото съм такава. Да, малко е затворен пътя. Няма нищо, аз все пак ще пробвам. Е, оттам. Сега ще видим. Тук някъде надолу ли? Найс! Ево тук ще слеза долу. Решена съм да отида. Тук ми стъпалца. Ето. Ето откъде ще слезна надолу. Не е чак толкова трудно достижим, просто с кола, ама аз трябваше да спра в това се оцене там горе. Изчаквам да се свържа с хотспот и да му излезнат сателити, иначе без сателити няма как да излети. Ето пише, че take off with caution, no GPS. Обаче сега сателитите се покачват и ще изчакам да се качат на зелено и тогава ще го излетя. Би трябвало да ми изпише home point updated и take off permitted. Така че, чакаме! Can you tell me how I can go to the beach if I don't have a key? Is it only... It's only for private? the people who live Oh, in it's the resort. private, Yeah. sorry. I know that there is a way from the town From the to town. the beach, but I don't know. Okay, thank you. Sorry about that. Take off.
забелязах няколко плажа. И казах на брат ми, взимам колата, ще ме няма макс час, отивам да експлорвам, защото бебенцето, то като станеш сутрин от сън, после обича и да си поспива. Така че аз си хванах багажчетата и казах, тръгвам. Даже този ден тръгнах без кола. Викам, то ще е наблизо. Исках да отида на Милос Бич. Много известен плаж, който е скрит и пеша го даде, с кола го даде 6 минути, пеша ми го даде час. И аз викам, тръгвам. Тръгвам един час, ще вървя. Молих се някой да ме вземе, защото по едно време наистина не издържах. Реално ме качиха, обаче ме закараха пак на Катисма Бич, защото никой нямаше път към Милос. Така, първият ден не успях да посетя Милос, но днес, по някаква огромна случайност, се оказах точно там. Реално, това, което аз съм видяла, снимките, които съм видяла, са с дрон и единственият начин да стигнете до Миконос или Максимус Бич е с лодка. На връщане попитах една жена как се казва този плаж и тя каза Милос Бич. И аз казах, моля, уникално. Аз точно на този плаж исках да дойда. Плажа се оказа, че е с врата, заключен и е само за хората, които са останали в Beyond Villas. Има си вратичка като частен плаж, имало и някакъв друг път, който е през селцето Агиос Никитас. Единият от плажовете, който посетихме още на втория ден, се казва Порто Кацики. Това е един от най-известните плажове, мисля, че на първо или на второ място по известност в Левкада. Посетихме го. Беше наистина възхитително с тези огромни скали. Погледнахме отгоре и си казахме, вау, това е брутално! Слизаме с бебето, няма значение колко стъпала са. Слизаме. Swept away. I'm cornered in the cold where you left me. Left again. Oh, there's a jungle in my head growing wilder, and it's killing me. I cannot let you go. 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 Едно много интересно място, което ви препоръчвам, то е като viewpoint, от който може да видите Порто Кацики, така гледка отгоре е кафе Панорама. Просто напишете кафе Панорама, Порто Кацики, ще ви излезне веднага, естествено ще сложа и в описанието. Едната от вечерите решихме да отидем до селцето Василики, да хапнем, беше много хубаво, през септември месец няма жива душа тук. И беше много спокойно. Хапнахме и след това решихме да отидем до Агиофили Бич, просто да снимам. И искахме да гледаме залеза, обаче се оказа, че е от страната на острова, която няма залез. Виждаше се само с дрона, когато го дигнах, се виждаше от другата страна на планината, защото Левкада наистина е с огромни планини. Успях да хвана малко с дрони, успях да поснимам, брат ми се хвърли малко да поплува на това маничко заливче. И това, което забелязах е, че на повечето места тук има шезлонзи и чадъри, които обаче са много стари, не са от тези удобните. Хубаво е, че ги има, но пък и са много такива разноцветни, някакси не са се постарали хората да го направят да изглежда добре. Един е жълт, един розов, един оранжев, като цяло малко миш-маш и малко бяха счупени шезлонзите и чадърите. Това ми направи впечатление на повечето заливчета и плащчета. Като цяло това, което ще ви кажа, е, че Левкада ми харесва, но е за хора, които са авантюристи, както и Закинтос. Ако
идвате на почивка с детенце, не ви препоръчвам Левкада. Красива е, но наистина се пътува адски много. Нашето бебе издържа, но не знам как ще е вашето. Ние сме отседнали в Пантеон Вилас, което е в близост, което е от западната част на острова и е в близост до град Агиос Никитас, който е много така известен град в Левкада, от тази страна на острова. Това, което искам да ви кажа е, че вилата е брутална. Ще сложа долу в описанието. Имаме си частен басейн, сега ще видите. Много е красиво и аз съм много щастлива, че сме отседнали точно тук. В суит сме отседнали, което означава, че е на 2 етажа и аз спя отдолу, а мама, тати и бебето на вторият етаж. Има уникални залези, както ако някой ме следва в Инстаграм, ако не, последвайте ме, там качвам много снимки и може да видите какви наистина уникални залези има на този остров. Специално през септември месец. През септември ми казаха, че залезите тук са най-червени. Посетихме и Егремни, другият по, може би, вторият по известност или първият по известност плаж в Левкада. Не успяхме да слезем додолу до плажа, защото са 400 стъпала, поне аз спитах няколко човека. Даже се запознах и с едно момче, взимахме си гироси по път за Порто Кацики и там просто си говорихме, изчаквахме на опашка и се запознахме. Димитриос, благодаря ти. Разпитаме и каза, че работи на Егремни и аз викам, ние много искаме да го посетим, обаче сме с бебче и той каза с бебче не. Те 400 стъпала и вика, се върви 20 минути за да стигнете до стъпалата и след това ги слизаш надолу, за да стигнете до плажа. Но каза, може да стигнете до стъпалата и след това просто да си направите снимчици и да се върнете, нали, защото сме с бебче. Им казах, ти там ли работиш? Той каза, да, още на първия паркинг. И аз казвам, добре, ще се видим. Това беше на втория ден от почивката и аз буквално бях забравила за него, наистина ви казвам. И в момента, в който стигаме на Егремни, и аз го виждам се на един стой, викам на брат ми, спри, той наби рязко спирачки. Той даже ни даде паркинга по-евтино, защото знаеше, че няма да стоим цял ден. Каза ни, че няма никакъв проблем да си паркираме, само 5 евро ни взе. И направихме си снимчици, след това даже пак го срещнах и му викам, я препоръчай някой плаж, който да отидем с бебенцето, да ни е, нали, по-комфортно. И той ни каза, че плаж Ялос е само на 7 км и каза, че паркинга е буквално паркирате и слизате една минутка и сте долу на плажа. Левкада сами. Оставяте децата вкъщи и да си обикаляте и определено за повече от 4 нощувки, тъй като няма да ви стигне времето. И така, това беше всичко от мен. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим отново. Чао!